И здравейте, хора! Това е моят трети епизод от оцеляване в писър на Майнкрафт. На Майнкрафт не е написано. Затова много ще ви хареса. И се надявам много да ви хареса, естествено. И съм почти сигурен, че ще ви хареса. Така. И започваме. Сега, хора, търся. Опа, аз не съм заспал. Аз мислих, че съм станал. Седно. Доста поработих. И си направих по-голяма броника. Пробвах се да я боя. Единствено нещо не ми става. Не знам, нещо се случи. Не знам. Имам само една кожа и не знам. Така. Винаги си нося тези материали. Винаги ми е нужен този меч. Накрая ще го щупя. Седно. Аз да не съм... Ами той си тук. Седно. Добре. И сега... Добре. Чудо ми е на къде ли да тръгна. Седно. О, ес, кон. Хора, може да направя много епизоди, но няма да правя по-дълги, да знаете. Да се чуете, като видите някой си 10-ти, 11-ти или пак, може би 15-ти епизод. Защото мисля да направя много епизоди. Майко, то как ме вижда? Върни се! Изтъпах. Всъщност, аз обикновено мислех, че винаги, когато снимат клип, снима победителят и е нагласено. Но всъщност, рядко печелят. Опа, сбърках. Все едно дръми ми. Помислих, че това е прасе, то било глава на селението. Абе, ей! За първи път снимам, хора. Затова не се очудвайте, ако върша глупости. Оле, колко картофи. Аз там разкопах всички. Буп и буп. Тя се порасна. Не е много равностойно, но карай. И така, хора, мисля да ви покажа моите запаси. Направих много неща, направих си масичка, ама много направих. Това можа да събера. Знам, че не е много, но толкова можа да събера. И така. Надявам се да ви харесва и някой може да си помисля, че сега ще свърши, понеже са ми кратки клиповете. Нали разбирате, хора? И това е. И не знам, може би само това сега. Ами добре, сега ще преработваме дърво, за да може да изпечем всичко. 21 картофа. 15. Опа. Дуп. 17. Ето 18. Добре. А в тази печка 5 меса. Чачари. И готово. Един картоф се е изпекал. Наистина имам доста храна. И я консумирам, да кажем така. Всъщност аз много пестя. Не съм от хората, които харчат. Понякога харча, де. Не съм да кажете да не харча никога. Често си харча, ама... И това ще е, хора. Този епизод е това.
И добре. Извън кадър правя обикновено доста неща. А пък изведнъж, след като направих втори епизод, този, който го е гледал естествено, мислех да направя направо трети, ама реших да направя доста неща, за да може, нали, разбирате, мога да снимам всичко, което правя. Защото някои хора искат да крият неща, които правят. И аз съм един от тях. Оле, трябва да взема такива за засаждане. И буф. Оф. Путч. О, ес! Обичам картофите. Те всъщност са ми любими, знаете ли? Нищо. Просто ще сложа останалите и ще видя колко ще се изпекат. Колкото се изпекат. Лелей. Гледах един клип, където има... Много съм зле. Това е често ми за храна. Не знам. Знаете, аз не съм го правил естествено. Аз взех оцелените, че вече дървото не свършва. Но извън кадъра събрах. Дали правя... Знаете, че аз съм от дето правят неща извън кадъра. Убих един скелет, но точно преди да снимам бях убил втори. И така... Този епизод ще е много скучен, да ви кажа. Сигурно ви е чул до дупка, защото колкото пъти ви го казвам вече за трети път, че не е добре да снимам повече от 6 минути. Сигурно това много ви дразни. Той мене много ми не би кефи това правило. Знаете ли, аз бих снимал по часове, да ви кажа. Не считам. Един съм. Два съм. Добре. Аз си пестя пълната храна през някакъв много спешен случай. Трябва да я ям, ама... О, супер! Чакайте. Не е съвсем безполезно да открия често. Това ще се пече. Ето. Аз мислих, че няма да ми стигне, ама то ми стигна даже на това. Глейте, имам 3 меса от овце, понеже толкова овце заковах, другите ги стрижа. 12 хляба, 12 изпечени меса, 43 изпечени картофа, 16 изпечени меса от прасета и едно изпечено пиле. И някакъв много странен, закръглен, позеленял картоф. Не му правя комплименти. Аз го направих така леглото, защото гледах някакъв клип, където и така го правят. Но се оказало, че цялото село го оградили с камъни и на тая къща иззели прозорците. Това също се чудя дали прозорците могат да се взимат, като ги чупиш някакъв специален предмет. Колкото и да гледам, не намирам нищо. Сега... Може да направи компютър. Аз ще танцувам. Уип. Все едно. Майко мила, аз направих по-дълъг клип и от втория епизод. И така, хора, това беше най-скучният епизод. Така мисля, че го чувствате. Чакай. Така и така не намерих мина. Мисля си да копаме. И така, трябваше да купам в мината. Много съжалявам, че в началото ви обърках. И 2 епизода вече не мога да ви кажа, че съм си сбъркал името. То пише Бисер Дойчинова
Аз се опитах да го правя и написах Бисер. Ама не се усетих, че още пише Дойчинова. Иначе беше Теодора Дойчинова, понеже този телефон беше на майка ми. И така, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Много се надявам, че започват клиповете ми да пропадат. Сега, това ми е третия клип. И се надявам да ви е харесал. Това са първите 3 епизода. Така че, моля ви, не ме съдете. Това са ми първите снимания на клип и качвания. Благодаря ви за гледането.